Добър ден, уважаеми зрители от градския стадион в Сандански. Тук Вихрен приема ЦСКА в дербито на 10-я кръг в югозападната В група. Санданчани правят много добър сезон от началото на шампионата и в момента са на четвърта позиция и се изправят срещу тоталния хегемон през този сезон в В група ЦСКА, който има 9 победи от 9 мача с впечатляваща голова разлика от 43-0. Ето и съставите на двата отбора, които ще започнат днешната среща. За отбора на Вихрен на вратата с номер 1 е Захари Димитров и пред него в защита Емил Тренчев, капитан на отбора, Илян Панчев с номер 14 и 2, Ивайло Иванов и номер 4 Благой Атанасов. В халфовата линия ще наблюдаваме Никола Георгиев и Кирил Домозецки с номер 6. Пред тях по крилото ще е Антонио Ласков, Даниил Пехливанов ще играе по другото крило, а в центъра на атаката ще наблюдаваме Венцислав Стоянов. За ЦСКА Христоянев е избрал обичайните си 11. На вратата е Стоян Колев с номер 12 и пред него 3 Кирил Динчев, 6 Александър Бранеков, 4 Божидар Чурбаджийски, Борис Галчев с номер 8 и капитан на отбора, 13 Йордан Йорданов, 14 Семир Аяс, 17 Миленки Карин, 22 Николай Цветков, 23 Владислав Узунов и единствен централен нападател, както обикновено, Костадин Хазуров с номер 24 и на пейката оставен Преслав Йорданов. Това е състава на червените за днешната среща. Всеки момент главният съдия на този матч, Петър Доровски, ще даде първия съдийски сигнал и ще отбележи началото на тази среща. Почти пълен е стадиона в Сандански. Ето го и началото на този матч. Вихрен ЦСКА на градския стадион в Сандански. Домакините в изцяло зелено, в ЦСКА ще играе изцяло в червени екипи и с титулярните си екипировки ще играят и двата отбора. Веднага отбора на домакин се опита да организира атака, но Кирил Динчев добре се намеси и върна топката към Стоян Колев, който сега дава началото и на първата атака за ЦСКА в този матч. Обичайно в центъра на защитата Александър Бранеков и Божидар Чурбаджийски, както сме свикнали да гледаме в състава на ЦСКА. Общо взето с всичко най-добро ще започне Христоянев в днешната среща. Доста дъжд изваля в Сандански в последния ден, но терена можем да кажем, че е в прилично състояние. На места има кал, но ще видим дали ще стане доста сериозна ситуацията. Сега първа атака е опасна за Вихрен, но добра намеса на Чурбаджийски и след това Бранеков му помогна и тази атака за Вихрен приключи бързо-бързо. Тежкият терен ще е еднакъв и за двата отбора, така че да видим кой ще се нагоди пръв към него. Очаквано ЦСКА ще е отбора, който ще търси повече победата, като тотален фаворит излиза червените в днешната среща. Коментирам срещата заедно с колега Боби Денчев, обичайния за подозрение в тези случаи. Боби, твоето мнение за този матч? Здравейте и от мен. За ЦСКА очакванията са, че ще бъде труден и този двубой. Ние между няколко гради и камери ще се опитаме да ви коментираме възможно най-точно случващо се на терена, но така ли иначе футболистите на Христоянев излизат с пълен актив от точки, без допуснат гол. От Вихрен обещаха да горчат живота на червените. Дали това ще се случи, ще видим, защото до сега в предишните 9 кръга го правиха абсолютно всички отбори. Но така ли иначе това не се получи. Да видим, тежък е терена, което е основният проблем и за двата отбора. Терена не е тежък, защото е валяло или нещо от сорта. Просто самото тревно покритие на стадиона Сандански не е от най-добрите. В първите минути така сме свикнали да виждаме домакински натиск в мачовете на ЦСКА, когато червените гостуват. Но сега да видим Самир Аяс как ще отговорят червените. Опит да бъде намерен Костадин Хазуров, но там защитника с номер 4, Благой Атанасов, успя да се намеси по най-добрия възможен начин и ъгъл удар в полза на червените. От стандартния изпълнител Боби Галчев ще бъде за топката и ще изсипе в наказателното поле на Вихрен Сандански. Отново всички високи футболисти на ЦСКА са в полето. Добре буксира Захари Димитров, но отново топката е притежание на ЦСКА. Самир Аяс в най-лошата част от терена. Кирил Динчев успя да задържи топката в притежание на ЦСКА. Отново Самир Аяс добре финтира там, задържа топката към Николай Цветков. Той има възможност да центрира за лъга противников състезател и центрира, но топката е напуснала очертанията на терена и удар от вратата за Вихрен Сандански.
за червените фенове това е поредното предизвикателство. Колкото знам, те се радват, че ЦСКА играе извън столицата, защото имат възможност да гостуват и в някои другите градове. Тук в Сандански е празник този двобой, трибуните са почти пълни, феновете на домакините също са надъхани, някак много доволни от това положението в първите секунди на този двобой. ЦСКА като че ли си върна инициативата, на терена се върна Йордан Йорданов, който получи почивка в предишните двобои. Младият футболист, дефанзивен халф на ЦСКА, който направи много добро впечатление след идването си от миньор и се утвърди като несменяем титуляр. Сега нарушение е извършено, но преди това тъч е отсъден в полза на Вихрен. Ядосва се Владислав Узунов, който ще играе отляво по нападението на ЦСКА. На моменти той получава възможност да се изявява и последните пъти го направи по най-добрия възможен начин, като успя и да се разпише на два пъти. Тук в Сандански ЦСКА може да загуби първи точки, но може да допусне и първи гол, което поне на този етап, като гледаме реалностите, какви се изглежда най-вероятно, защото класата на футболистите на Христо Янев е доста над отборите, които са в тази група. Галчев комбинира с Йордан Йорданов. Кикарин очаква подаване. Не е топката отправена към Владислав Узунов, който много лесно изпреварен от играч на Вихрен и опит за контратака, но там Бранеков топката се спря и за миг го подведе. Но Кикарин достига до нея и е отсъдено нарушение срещу Милен Кикарин, левия защитник на отбора на ЦСКА. Изиграха двата отбора една контролна среща на стадион Българска армия преди началото на сезона. Тогава ЦСКА победи убедително с 5-1. Сега извеждащо подаване към Костадин Хазуров, но добра намеса на Ивайло Иванов, който успя да пресече това подаване, но грешка при изнасянето на топката и отново Хазуров е с нея. Опит за удар на Хазуров. Хубаво изпълнение и добро спасяване на Захари Димитров. Тези удари на този терен ще са доста трудни за вратарите. Да видим дали ще се получи нещо интересно при някой от тях. Тук видяхме, не бе много силен удар на Хазуров, но топката тупна точно пред Захари Димитров. Хлъзгава е на терена и може и да изненада при някой от тези ситуации вратарите и да стане свидетели. Тя топката се спира, как ще изненада някой, не виждаш ли? Тя самото може да изненада някой, ако се спре. Иначе слъзгавост горе-долу е нормално положението. Виж, че това е, този терен е под всякаква критика, независимо от дъжд ли е валяло или не е валяло. Топката се спира и се дига прах като в пясъчник, но не е... няма вода, да кажеш, че се е натрупало от дъжда, просто домакините предполагам, че са положили всички възможни усилия, за да предоставят необходимите условия за матч. Сега да видим Хазуров, отнекъде иска тази топка, комбинира с Владислав Узунов, той опита да намери Самир Аяс, който беше между двама защитници на Вихрен, но се справиха домакините. Ще видим как ще се отрази тези проблеми с терена. Сега тук претенции за нарушение срещу Галчев. Няма такова подаване сега наляво. Отново топката в Йордан Йорданов. Той може да шутира удар и това е 5-0 за ЦСКА. Страхотен гол на Йордан Йорданов, който много добре видя къде е застанал вратаря на Вихрен и в седмата минута вкара за 1-0 с хубав удар извън наказателното поле. Прекрасно изпълнение на играча с номер 13 от състава на ЦСКА и отново отлично начало, ранен гол за ЦСКА. Добре залъга Йордан Йорданов, двама футболисти на Вихрен и след това с не много силен, но премерен удар право в ъгъла на Захари Димитров го направи безпомощен. Виждаме тук много добре се освободи с страхотен удар, много точен, точно там, където нямаше как Захари Димитров да избие топката. Видяхме, добре си заложи топката на десния крак и 1-0 за ЦСКА в седмата минута. Този матч отново по подобие на почти всички за червените започва отлично за играчите на Христо Янев. И от тук нататък нещата могат да станат много лесни с този ранен гол. Нека бъдем обективни, то е съвсем нормално. Пред мен е двама господа седат за харосани ябълки като от събор и по никакъв начин това не им прави впечатление. Колко е резултата, не изразяват никаква емоция, нито положителна, нито отрицателна. Ме е една възрастна госпожа, която си гледа, явно дошла, която е дошла да подкрепи някоя от двата отбора, но така или иначе те сега поведе в тази седма минута с 1-0 с гола на Йордан Йорданов. Футболистите на Христо Янев продължават да нападат към вратата на Вихрен Сандански.
Този двобой бе очакван с по-голям интерес, тъй като Вихрен затрудни максимално конкурента, чертаваше като единствен конкурент на армейците, отбора на Витоша Бистрица. Трудна победа за битришките тигри с 2 на 3 тук на стадиона в Сандански, то с автогол в последната минута. Не е изключено да видим същия сценарий и в днешния двобой. Но за сега футболистите на Христо Янев започват ударно и атаките им, както всеки един път, са неспирни, разнообразни. Йордан Йорданов, който преди малко подигнахме въпроса, вече с доста попадения на сметката си, освен всичко останало, се понрави страшно много на всички с представянето си. Тук футболистите на феновете на домакините, простете, недоволства срещу решение на съдията, че не осъди фаул за влизането на Николай Цветков. Така или иначе, Вихрен отново е с топката и има възможност отборът на домакините да изнесе в по-предни позиции играта, тъй като ново нарушение е бърза. Играч с номер 10 Антонио Ласков, юноша на ЦСКА, намери свой съотборник Саватов. Той връща назад. Хубаво подаване, но нямаше кой да достигне до тази топка и Стоян Колев абсолютно не е обезпокояван. Комбинира с Божидар Чурбаджийски. Той за Галчев. Галчев подкани Цветков да се открие и двамата комбинираха. Йордан Йорданов към Самир Аяз. Миленки Карен очаква подаване, но задържа Самир Аяз. Пас към Галчев. Галчев към Йордан Йорданов. Включи се Самир Аяз. Не получи топката от Озунов. Простете. Сега центрира в наказателното поле. Пропусна топката Хазуров. Възможност за Николай Цветков. Той има тежък удар. Удар на Цветков и 2 на 0 за ЦСКА в 10-та минута. Казах ви, с много плътен удар притежава този футболист и се възползва от ситуацията и покачва резултата на 2 на 0 в полза на ЦСКА в 10-та минута. Гостите на Христо Янев се отправят към 10-та поредна победа. Само за 10 минути те караха 2 гола и все пак Вихрен е отбор, който и на стадион Българска армия започна така двобоя. Допусна много лесно ЦСКА да поведе с 4 на 0. Много направих впечатление, че излезаха оплашени футболистите от Сандански, но тук на техния стадион лично аз очаквах да противодействат много по-сериозно на именития си съперник и да затруднат максимално отбора на Христо Янев, но 10-та минута, 2 на 0 за ЦСКА с попадения на Йордан Йорданов в 7-та и на Николай Цветков в 10-та минута. Много рано приключи като че ли интригата в този матч. ЦСКА играе много по-добре, въобще не дава възможност на Вихрен да направят нещо по-интересно с топка в крака, а и от това, което виждаме тук, играчите на Вихрен нямат нужните качества, за да затруднят червените. Да видим, все пак може да преодолеят този страх, но лично аз не виждам как след тези два ранни гола, дори като резултата беше равен, играчите на Вихрен, както и Боби каза, бяха доста оплашени на терена, поне от това се виждаше от техните действия. Сега отново атака за ЦСКА. Добро подаване към Галчев. Засада има тук на капитана на червените. Избърза малко с тръгването си към наказателното поле на Вихрен. И бе отсъдена засада. С малко, но имаше засада. Видяхме на повторението. Точно решение на Георги Минев. Страничния рефер от близката страна на вашите екрани. Вихрен поднови. Играта сега с топката е Илиан Панчев, който се опитва да изнася постепенно. Санданчани си подават топката в своята половина. Няма много пространство и отново виждате поредно грешно подаване, което слага край на тази атака на Вихрен. По-скоро опит за атака. Хубаво подаване към Динчев сега. Той ще успели да измисли нещо интересно. Центриране, вратата е празна, но няма кой да засече топката на далечната града. Излезе и вратаря на Вихрен Захари Димитров да скъсява ъгъла. Но бе дълго центрирането на Кирил Динчев. Сега голф удар за ЦСКА, след като топката срещна крак на защитник на Вихрен. И Борис Галчев ще трябва да премине почти през целия терен по ширина, за да центрира от този корнер. Доста сериозно е присъствието на червени футболисти в наказателното поле. Късо изпълнение към Аяс. Той връща топката към Галчев. Центриране в наказателното поле. Добра намеса на играча с номер 4 Благой Атанасов, който се намеси в тази ситуация. Топката е изчистена, макар и временно,
Стоян Колев сега владее с силен шут, я праща към Николай Цветков, автора на втория гол за ЦСКА в този матч. Не успя да направи нищо интересно. Нова възможност за ЦСКА. Владислав Озунов финтира за момент играч на Вихрен, но загуби топката. Много плохо играе Владислав Озунов във всички матчове на ЦСКА от началото на сезона. Сега извършва и нарушение. Пак това е В група и той би трябвало да играе с по-голямо самочувствие, тъй като Владислав Озунов бе лидер на Хасково в елита през миналия сезон. Сега от този футболист се очаква страшно много. Той загатна за потенциала си още в контролните срещи в ТТВН. Но нещо поне до този момент не успява да се аклиматизира по най-добрия възможен начин и остава резерва в повечето сбои. Христо Янев предпочита на негово място или Головодов, Радой Божилов. Да не говорим, че в момента са контузини Маламов и Александър Александров, които дадаха много сериозна заявка за титулярното място в състава на ЦСКА. Ще последва центриране пред Стоян Колев, по-скоро удар, който вратарят. Питния вратар на ЦСКА остави топката да напусне терена, но това създаде поне илюзия в феновете по трибуните, тези, които подкрепят отбора на Вихрен, че може да се стигне до нещо по-интересно. Пред вратата на гостите 2-0 за ЦСКА след 15 минути игра. Попаденията вкараха Йордан Йорданов в 7-та и Николай Цветков в 10-та минута. 10-та поредна победа се очертава за отбора на ЦСКА. Но така или иначе има още доста време до края на двобоя и да се надяваме, че домакините ще успеят по един или друг начин да затруднят гостите от София и да стане поне малко по-интересно, но ЦСКА се още не е допуснал гол. Поне това е рекордът, който може да гледаме. А за поредни победи, като че ли там изглежда някакси по-лесно, поне на този етап. В другия кръг е дербито срещу Витоша Бистрица и там да се надяваме, че ще видим наистина дерби, което отборът от Бистрица ще успее на стадион Българска армия да поднесе някаква поне частична изненада или да затрудни най-малкото, което е футболистите на Христо Янев, които свикнаха да печелят с по няколко гола разлика срещу противниците си. Сега Галчев, извършено е нарушение срещу него. Може да е В група, но отбора на ЦСКА бе събран в последния момент. Нямаха много време да се обиграят футболистите в червено. Сега обаче показват синхрон помежду си. Доколкото съм запознати, самата обстановка в отбора е изключително добра. И на терена се показва това нещо. И като са победите, убедителни. Филип мисля, че за ЦСКА няма как да има някакви проблеми или да има някакво напрежение сред футболистите. Всичко идва като настроение, добро настроение с победите и спокойствието в отбора, така че няма кой знае какви причини в ЦСКА да не е нещо по-различно. Сега първо по-колебливо отиграване, имаше малки проблеми в изнасянето на топката и ще има търж за Вихрен. Да видим тук дали домакините ще измислят нещо интересно. Илиан Панчев е с топката, хвърля и търси свой съотборник. Не успя обаче до топката да достигне единствения нападател Венцислав Стоянов, който е доста изолиран от играта на своя тим. Изнесен напред, но почти не е играл с топката от началото на матча. Сега отново тъч за Вихрен, след като Стоян Колев не подаде добре към Кикарин и топката излезе извън терена. Даниил Пекливанов се бори. Добре премина между двама защитници на ЦСКА. Центрира там обаче. Александър Бранеков е много сигурен с глава и се справя с тази ситуация. Вихрен отново владя. Да видим Илиан Панчев отново сега с топката. Тръгва на двойно подаване. Успяха да разиграят той и Светослав Саватов. Да видим Панчев какво ще измисли от лявото крило. Подхлъзна се, но запази равновесие до този момент. Ще играе най-вероятно за корнер. Спечели си фал от това, което видях като отсъждане от съдията. И първо по-интересно положение, възможност за играчите на Вихрен да центрират топката в наказателното поле и по някакъв начин да застрашат вратата на Стоян Колев. Да видим дали това ще се случи. Доста по-ниски са като цяло играчите на Вихрен в сравнение с тези от ЦСКА. И Чурбаджийски, Бранников правят доста сериозна разлика в наказателното поле от към ръстово отношение.
все пак може би и нещо за учено ще опитат. Санданчани, центриране там и претенции за игра с ръка. Доста сериозни са свиркванията към съдята. Топката тупна в земята и отскочи, удари се в тялото на Бранеков, но дали се удари в неговата ръка, ще видим и на повторението. Само след няколко секунди. Ми зад нас един господин предлага аеробика за зъбите. Да видим дали... Ето чувате възгласите на феновете на домакините, но... Типичните скандирания за Югозапада. Тук и темпераментът е много по-различен от където и да било. Доста бисери може да се чуят по трибуните. Свикнали сме на подобни неща. Култови рефрени имат феновете в този край на България. Сега извеждащо подаване, засада от тази топка нямаше как и да достигне до Даниел Пихливанов, но имаше и засада. Бърза Стоян Колев, явно ето още веднъж повторение на ситуацията. Според мен в тялото се удари. Абсолютно се удари в градите на Александър Бранеков, но пък ако няма скандирания по трибуните, няма да е интересно. Недоволство или въобще подкрепа на домакините. Все нормално е хората да отреагират по този начин. Иначе Стоян Колев бързаше, явно иска още голове за ЦСКА. Головата разлика вече 45-0. За червените срещу конкурента Витоша Бистрица, който отбелязва 18. Гола Сливенски герой се представя малко по-достойно с 26 попадения в противниковите мрежи. Пак на почти на половина на головете на ЦСКА, но все пак Сливенски герои залагат на млади момчета и това дава резултат поради един друг начин. И в отбора на Сливница има много юноши на ЦСКА, млади момчета, които получават възможност за изява и се облагодаряват по най-добрия възможен начин на ръководителя Венци Рангелов. Вихрен сега разиграва топката, но в опит да бъде изнесена в по-предни позиции, нарушение извършено от Чурбаджийски срещу Никола Георгиев. Той предостави на Светослав Саватов да изпълни този фал. Отново Георгиев връща на вратаря Захари Димитров, който поне според мен има определена вина за тези головете от разстояние. Филип, не знам дали ще го споделиш, можеше да намеси по по-добър начин, въпреки че футболистите на ЦСКА са доста опитни, доста повече тренират подобни изпълнения. Съвсем нормално да се разпишат. Сега и ЦСКА не успя да разиграе по най-добрия възможен начин. Галчев опита да намери Динчев, но топката напусна в тъч. Сега Чурбаджийски е убедителен срещу Венцислав Стоянов и тъчът ще изпълни номер 14 Илиан Панчев. Гледа се за свободен свой съотборник, комбинира с Георгиев. Той в центъра на терена намери Домозецки, но не се разбрах по най-добрия възможен начин. Играчите на Вихрен и Стоян Колев подаде към Александър Бранеков. Той вижда Чурбаджийски. Двамата много често разиграват помежду си. Йордан Йорданов върнал се по-назад. Мира Яс също се е върнал. Собствената си половина да помага и тук необмислено влизане на играча с номер 5 Домозецки. Нарушение маркирано от главния съдия. Йордан Йорданов към Галчев. Галчев опита да прокара топката между краката на противника състезател и успя и в крайна сметка успя и да я задържи в игра. Има пространство пред него. Видя той Узунов, който я достига и връща назад към Милен Кикарин. Дали успява Кикарин да я задържи? Не. Тъч в полза на Вихрен. Бърза атака за футболиста на ЦСКА. Малко късмет ли иска от страна на разиграването на Галчев, но той успя да задържи топката. Бързо изпълнен тъч за Вихрен. Претенции за ново нарушение. Няма такова. Този път тъчът е в полза на ЦСКА. Опитват домакините по някакъв начин да се противопоставят на ЦСКА. Вижда се просто на моменти, че и класата им е по-малка, но имат време поне за по-достоен завършек на матча. Все пак сме още в много ранен стадий на тази среща. 23-та минута. От тук борбата ще бъде да бъде вкаран гол във вратата на ЦСКА. Това е, може би, целта и на Вихрен по някакъв начин. И по този начин ще попаднат в историята. Като първи отбор отбелязал гол на ЦСКА в Югозападната В група. А от сега в полза на домакините, след като топката излезе извън очертанията на терена. И малко спокойствие за вратаря Захари Димитров. Много често се налага да се намесва, да внимава пред своята врата.
Сега дълго подаване, което Кирил Динчев ще достигне, ще запази ли топката да излезе в фаут, спечели си нарушение, бе изблъскан от Венцислав Стоянов. И отново претенции от феновете на Вихрен. Лично аз очаквах доста по-сериозна атмосфера тук на стадиона. Преди години, когато Вихрен играеше в А-група и срещу отбори като Левски, Литекс, ЦСКА, разбира се, тук в сезона, в който изпадна Вихрен всъщност. Домакините в днешната среща победиха и Левски, и Литекс в началото на сезона от 3 мача. Имаха 2 победи, двете от които срещу Левски и Литекс. Тогава Георги Иванов изпусна дуспа на този стадион. Локомотив София също не успя да си тръгне с трите точки от тук след равенство 1-1, но в крайна сметка Вихрен изпадна в края на този сезон и от тогава отбора играе в В-група. През този сезон като че ли бяха най-сериозните амбиции за нещо по-сериозно като представяне от отбора, но в конкуренцията на отбори като ЦСКА няма това как да се случи. Интересно е да се отбележи, че в състава на ЦСКА ще стане дума само за това след малко. Преди това добра намеса на Захари Димитров след силния удар на Йордан Йорданов, бе човека, който стреля към вратата на Вихрен, и добра намеса тук на стража на домакините. Стана дума преди малко за завръщането на Момчил Цветанов в състава на ЦСКА. Той е в групата за матча на скамейката и преди малко отиде да загрява. Той я пострада при контролата с Ашдод, получи контузия и от тогава не е играл за червените. Може би ще се завърне днес или в следващия матч на ЦСКА с Витоша Бистрица. Готов е за 20 минути Момчил Цветанов, тренерът Душко Томаш. Едва ли ще предпочита да рискува сключването на фанговия футболист, но той още има 20 минути до края на първото полувреме и отиде да загрява. Отидеха да загряват Виктор Райчев и Радой Божилов. Трима футболисти пратиха и Стоянев. Сега грешка в центъра на защитата на ЦСКА. Чурбаджийски, дали ще успее да удържи възможност към вратата, но Бранеко застана пред пътя на топката. Антонио Ласков опита технично да изненада Стоян Колев. Изгреши, може би трябваше да заложи на силата, иначе Чурбаджийски се засуети, даде възможност на Никола Георгиев да направи нещо интересно. Той по най-добрия възможен начин върна към Ласков, но не сполучи тази атака на Вихрен. Иначе добро положение за домакините. Сега Самир Аяс комбинира с Озунов. Той пробва центриране, среща цялото топката на екипа на Вихрен и е маркирано фал в полза на домакините. Нова интересна ситуация пред вратата на Стоян Колев. Но така ли иначе, виждаме повторението, трябва да отбележим, че не се стига до някакъв по-сериозен удар. Създава се напрежение, но липсва завършващи удар пред вратата на ЦСКА. Това е пореден матч. Е до него Георгиев и изпусна Бранеков. Тази ситуация опита да поправи грешката си в последствие, но по този начин затвори Георгиев и топката е в полза на ЦСКА, от който Стоян Колев моментално изпълнява за Чурбаджийски Кирил Динчев. Има пространство пред себе си Кирил Динчев. Галчев очаква подаване в центъра, той реши да комбинира с Цветков. Цветков задържа срещу играч на Вихрен и комбинира към Динчев, но топката е изчистена от Тренков. Кирил Динчев ще изпълнява тъч. Галчев към Кирил Динчев. Няма нарушение, топката е за Вихрен, но изкарват футболистите на домакините. Джентълменски тази топка, тъй като защитникът на ЦСКА остана да лежи на тревата. Още веднъж повторение на ситуацията. Георгиев, който преди малко бе герой пред другата врата, сега тук се прояви, влезе с краката напред, но като че ли не удари защитникът на ЦСКА. Влезе по-остро и Динчев стана да лежи на тревата, обяснява нещо десният бранител на ЦСКА. Виждате и феновете на армейците, които изпълниха сектора за гости. Имаше доста сериозни претенции от феновете на ЦСКА в седмицата преди матча относно цените на билетите. Отначало от Вихрен пуснаха пропуски от 10 лева за билет, което се стори доста сериозна сума за червените фенове, което
Можем да кажем, че е така. След това от Вихрен в вчерашния ден обявиха, че намалят цените на билетите на половина и феновете на ЦСКА днес наблюдават този мач за 5 лева. Проявиха и разбиране от ръководството на Вихрен и намалиха цените на билетите. Може би разбираем от тези отбори, които ще приемат ЦСКА, слагат по-високи цени на билетите, с оглед на това, че се пълни стадиона и за тях всеки един лев е важен в издръжката на един отбор, но все пак трябва да се отчете, че и феновете на ЦСКА пътуват от София. И 10 лева е една сериозна сума за билет за матч от В група. Сега така за ЦСКА, дълга топката подадена към Хазуров и той не успя да достигне до нея. След това отново червените можеха да отнемат Галчев. Не успя с своя шпагат да попречи на играч на Вихрен и Илиан Панчев е с топката отляво. Опит за технична игра и която всъщност се получи. Отново тук отиграване с пета. Светослав Саватов е с топката. Ето вече прекали и Венцислав Стоянов. Не му се получи неговото подаване с пета. Опита си той да продължи атаката на Вихрен с технични отигравания, но попрекалиха тук домакините. Трябваше може би да играят на сигурно, когато имаха възможност да създадат по-интересна атака пред вратата на ЦСКА. Все пак топката е в тяхно владение, нарушение на Миленки Карин. Грубичко влезе в краката на Даниел Пехливанов и веднага съдията маркира това нарушение. Може би няма да има картон за Кикарин тук. Да, видяхме на повторение този шпагат в центъра на терена. Играта е подновена и отново Вихрене с топката. За момент не се разбраха двама от футболистите в зелено. Все пак продължава атаката на домакините. Извеждащо подаване тук. Вдигнат е флага за засада. Отново претенции. Антонио Ласков се озова на добра позиция и с леко забавяне. Петър Митрев, съдията от далечната страна на вашите екрани, дигна засада. Доста тънка е ситуацията. В момента на паса може би отново трябва да видим точно кога тръгна футболиста на Вихрен. Може би това ще стане след като премине тази атака на ЦСКА. Възможно Сузари 3-0. 3-0. Нов гол. Николай Цветков се разписва и вкара втория си гол в матча в тази 31-а минута, докато играчите на Вихрен се ядосваха за засадата. Червените организираха добра атака. Топката стигна до Николай Цветков, който с техничен удар, с вътрешен фауц, виждате от движение, много добре прати топката във вратата на Захари Димитров. Тук Захари Димитров, като че ли можеше не с крака, с ръка да се намеси, като че ли щеше да има по-голям успех, но само на себе си може да сърди Захари Димитров. Аз казах и преди малко неубедителен и в двете ситуации, сега отново не се изяви по най-добрия възможен начин. Николай Цветков от място изстреля тази топка с самочувствие, с лекота я прати в вратата на Вихрен. 0 на 37 минута Йордан Йорданов, 11-та Николай Цветков и 31-та Николай Цветков, 0 на 3. Едно от очертаващите се, поне на пръв поглед, като трудни гостувания за отбора на ЦСКА. Преминава отново лесно и ЦСКА трябва да празнува 10-та поредна победа, юбилей. Може да наеме стадион Васил Левски, за да го направи там този празник, но така или иначе продължават уверено напред футболистите на Христо Янев и чакат дербито с отбора на Витоша Бистрица. За Вихрен Сандански остава възможността до края на този двубой да вкара един гол, което също ще бъде много любопитно, тъй като ЦСКА продължава да бъде с голова разлика 46-0 след първите 10 мача. Николай Цветков, подаване към Галчев. Галчев отново комбинира с Цветков. Възможно за нещо любопитно. Пас и нов гол в мрежата на Вихрен Сандански. Автор е Костадин Хазуров. 33-та минута, 0-4. Повече от убедителен е ЦСКА през това първо положение. Първо полувреме, 4 гола отбелязаха те. Костадин Хазуров кара дежурния си гол. Той и Преслав Йорданов не пропускат в бой, в който да се разпишат.
Вижте още веднъж ситуацията. Николай Цветков, главно действащо лице, и Хазуров без проблем успя да изпрати топката в мрежата. Бих казал майсторски в тази ситуация, макар и останал в чиста позиция, но включванията на Николай Цветков са много опасни. Видяхме, че неговите отигравания също дават резултат. Отново тук ми се стори доста любопитно положението на вратаря Захари Димитров, който бе излязъл доста извън рамките на своята врата, на близката града, но далеч от нея, в опит да скъсява ъгъла, остави вратата си празна и за Хазуров просто остана да насочи топката в вратата и нямаше как да не бъде това гол. Така че трябва доста да погледне старши треньора на Вихрен Стойко Найденов върху представянето на Захари Димитров. Можем да кажем, че той има вина минимум за два гола от началото на матча. Кирил Динчев пробива тук през играч на Вихрен. Възможност на Динчев да центрира. По-остро влезе в краката му футболиста с номер 14, Илиан Панчев. Отнеха футболистите на Вихрен. Числено превъзходство срещу Кирил Динчев. И сега възможност за бърза атака, но не беше добро това подаване на номер 8 Георгиев към Саватов. Все пак успяха футболистите на Вихрен да запазят топката. Тя е върната по-назад. Отново извеждащо подаване към Ласков и отново ЦСКА централните защитници Бранеков и Чурбаджийски не са разположени по най-добрия възможен начин и допускат така напрежение пред Стоян Колев, който внимава в тези ситуации. Опитен вратар е Стоян Колев, няма да допусне лесно да се стигне до напрежение пред неговата врата. Чурбаджийски към Йордан Йорданов. Узунов. Забави се Узунов и му отнета топката твърде елементарно. Чурбаджийски обаче пресича това подаване. Очакваше пас Николай Цветков, но Чурбаджийски задържа и дълбоко половината на Вихрен влиза. Пас към Галчев. Галчев технично към Узунов. Узунов хубаво се освобождава тук от противников състезател. Хазуров, топката попада в Самира Яс. Той е сам срещу вратаря. Удар и като по чудо тя не влиза за пети път във вратата на Вихрен. Хазуров играе с отбитата топка от гредата. Пас към Цветков. Цветков задържа, поне че зацентрира, забави се. Все пак топката достига до Узунов. Удар на Узунов. Рикошет в играч на Вихрен. Отново топката е в ЦСКА. Няколко възможности бъде вкаран пети гол и цяло чудо е, че това не се случи. Самира Яс очи в очи с вратаря Захари Димитров. Прати топката в дясната града на вратата на Вихрен Сандански. Разиграват домакините. Отново не са достатъчно акуратни. Възможност топката да бъде изчистена, подадена към Николай Цветков и ЦСКА отново е на ход. Лошият терен попречи на Николай Цветков. Тук той се спъна. Отхлъзна се по-скоро. Технично сега отиграване и подканя Ласков. Неговите съотборници се изтеглят в по-предни позиции или по-точно да търсят позицията. Видяхте и сега колко лошият терен попречи на играч на Вихрен, който застъпи топката и можеше Озунов да му я отнеме. Не организира контратака. Панчев комбинира с Георгиев. Един от най-активните в състава на Вихрен. Тук опит беше да нам бъде намерен Ласков. Чурбаджийски с глава. Хазуров. Дали ще спечели тук единоборството с Благой Атанасов. Притисна го поне, но Атанасов видя свободен свой съотборник. Комбинира с Тренков, капитана на Вихрен Сандански. Той по земя опита да намери съотборник, но Кикарин пресече подаването. Комбинира с Галчев. Кирил Динчев очаква подаване. Триково обаче опит да бъде намерен Милен Кикарин, но е в положение на засада, маркирани от среща. Сега още веднъж повторението. Самира Яс голям пропуск направи в тази ситуация. Непосредствена близост видя опразнена десен ъгъл. Слабото място на вратаря Захари Димитров, но топката този път срещна гредата и не посети неговата мрежа за щастие, защото иначе резултатът ще стане 0 на 5 след едва 35-6 минути игра. Иначе 37 минути Вихрен ЦСКА 0 на 4. Йордан Йорданов, Цветков на два пъти и Хазуров се разписаха за отбора на Христо Янев. Панчев комбинира със свой съотборник. Топката е изпратена към номер 11 Даниел Пехливанов и извършил нарушение срещу него. Младият футболист добре успя да се справи в тази ситуация и съдията може да даде авантаж, но предпочита играта да продължи. Ето виждате още веднъж повторение на полисата игра на Даниел Пехливанов. В игра ще вкара топката Панчев, обаче предпочита да връща назад към номер 2 Ивало Иванов. Той комбинира с партньора си в центъра на защитата Благой Атанасов. Изнесаха поне за миг в полето на ЦСКА футболиста на Вихрен, но извършено нарушение от страна на Миленки Карин. Отново дълга топка. Бранеков
без проблеми в тази ситуация. Възможност играта бъде разтегнена наляво. Кирил Динчев комично изчисти топката за момент. Пред погледа на Пехли Иванов и Вихрен има възможност. Георгиев, срещу него е Чурбаджийски. Поредно нарушение извършено в тази ситуация. Главният съдия обаче привиква Чурбаджийски, дали няма да има и първи жълт картон в този двубой за защитникът на ЦСКА, който като че ли си ядоса от решението на съдията и Петър Доровски и разкара топката, въпреки че няма за къде да печели време при това 0 на 4, с което води ЦСКА. Възможност от разстояние за Ласков, Антонио Ласков, което многократно заяви, че съжалява, че не е останал в ЦСКА, но ще се опита да се докаже тук. Готов е той да се разпише. Той вкара и гола за наследен българска армия от ДУСПА при победата на ЦСКА с 5 на 1. Възможност. Голямо изглежда разстоянието. Стоян Колев подреди стената. Ласков е за топката. Има добър удар. Този футболист се стреля и топката пропочава над гредата. Опита Ласков. Предишно изпълнение от негова страна, но много неточно. Възможно за Стоян Колев да отиграе някоя топка в този матч. С това изпълнение на аута буквално скучае до този момент вратаря на ЦСКА. Няма работа пред себе си и липсва и точен удар в неговата врата. Сега отново подаване в наказателно от поле, изчистване топката от Бранеков. И сега отново бившия играч на Локомотив София се намесва добре. Галчев добре видя включването на Владислав Узунов отляво. Да видим какво ще измисли Узунов. Добре намира Галчев. Той се едно... И да изчистят от наказателното поле. Все пак с задружни усилия и няколко опита се справиха. Ни пратиха топката в тъч. Искат те това по време да свършва колкото се може по-бързо. 40-та минута е от началото на матча. Да видим през втората част как ще се представи отбора на Вихрен. Защото тогава и силите може би ще им свършат, което ще даде възможност за ЦСКА за още атаки, удари, съответно и голове във вратата на Захари Димитров, което няма да е никак приятно за отбора от Сандански, тъй като се очертава поредния разгром на ЦСКА. На Вихрен до този момент е допуснал 7 гола, но до тук те са 4, така че общо стават 11 в своята врата от началото на сезона. Ако продължат така играчите на домакините, може да допуснат и повече от 7 гола. Трябва по някакъв начин играта в защита да се стабилизира, защото много лесно футболистите на Христо Янев остават на чисти позиции. А и забелязваме, че ЦСКА не атакува масирано или упражнява някакъв натиск, съвсем постепенни атаки за отбора на Христо Янев и много лесно достигат. От 5 чисти положения, да кажем, 4 гола с града. Автозето, добра успеваемост показват червените. Да, но много лесно са останали футболистите на Христо Янев до чисти позиции. Можеше поне да пробват удари си от разстоянието и така откриха резултата. Но все пак сега възможност за Хазуров. Дигната флага за засада. Обаче игра топката Хазуров с недоволство отново феновете на домакините. Искат жълт картон за Хазуров. Виждам още веднъж ситуацията. Тромави с централните защитници на Вихрен. Не знам дали забелязваш, Филип. Много не са подготвени за тези извеждащи пасове. Закъсняват и с подаванията, и с намесите, привръщането назад. Видяхме колко пъти и когато крилата на ЦСКА се включват в атаките, доста лесно са продолявани защитниците на Вихрен. Сега възможност за Панчев, който добре продолява играча на ЦСКА. Опит за удар, рикошет в Чурбаджийски. Атаката на Вихрен продължава. Сега Антонио Ласков е с нея. Върна малко назад. Сега Никола Георгиев владее. И загубиха много бързо, точно пред наказателното поле на ЦСКА. Общо заето там свършат повечето атаки на Вихрен в този матч. Дълго подаване. И добра намеса тук на играча с номер 4, Благой Атанасов, който изби топката от краката на Владислав Узунов. И ще последва тъча, но футболист на ЦСКА лежи на тревата и може би ще се нуждае от медицинска помощ. Не, Милен Кикарин се изправи и ще продължи играта с тъч в полза на Вихрен. Галчев очакваше подаване, даже имаше претенции към Николай Цветков, че не му комбинирал с него, но много добре Цветков, отличен пас към оставени абсолютно сам
Узунов, но Влади Узунов трябва да си извади някакво изведи. Просто не може с такава лекота да проваля атаките на ЦСКА. Не успя да си спре топката сега. Нова възможност, няма засада Йордано. Казуров премина вратаря и 5-0. 5-0 за ЦСКА в 43-та минута. Автор на попадението е Костадин Казуров. Той с Йордан Йорданов имат заточен спор, който ще вкара повече голове, който получи доверието на Христо Янев. Неминуемо се възползва по най-добрия възможен начин и успява да се разпише 5-0 за едно полувреме. Този път е два малко повече за Вихрен, както Филип отбеляза преди малко. Само 7 гола бяха допуснали преди това домакините от Сандански, но нямаха късмет през това първо полувреме. ЦСКА се възползва по най-добрия начин от всичките положения, които се откриха пред играчите на Христо Янев. Костадин Хазуров без проблеми, със самочувствие, все пак той опитен футболист, преодоля вратарят Захари Димитров и в 43-та минута прави резултата 0-5. Отново видяхме проблема на Вихрен в защитата. Само преди няколко минути споменахме колко тромави са бранителите на Вихрен. Сега отново сериозни проблеми за Ивайло Иванов, който за малко да загуби топката. Галчев се опитва да му отнеме. Опитва се Иванов да играе технично. Все пак загуби и ще има тъч в полза на ЦСКА. Закъснях отново защитниците. За Галчев е по-важно да оправя настилката на терена. В смисъл да намества чимовете, отколкото да обърне внимание на случващото се на терена. Еми при Петко, но ще гледа да не се контузи някой от неговите съотборници или той. Мисли капитана за съотборниците си поне. Друго подар в полза на ЦСКА. Навлизаме в последната 45-та минута на това полувреме. 0-5. По два гола се отличиха Казуров и Николай Цветков и един отбеляза Йордан Йорданов, а на нашите екрани сега Захари Димитров, на вашите екрани с националния екип на България и го кара точно по линията на националния отбор. Сега нова възможност за Йордан Йорданов, но този път Захари Димитров се справя. Трудно изнася топката футболистите на Вихрен Сандански. Една минута е допълнителното време на това първо полувреме. Току-що маркирано от четвъртия съдия на този двубой. Петър Доровски явно е преценил, че е забавена играта в даден момент и има нужда 60 секунди. Бъде направено допълнително време. Подаване на Галчев към Кирил Динчев. Той отново Галчев, технично Йордан Йорданов, Самир Аяс, Божидар Чорбаджийски, Владислав Озунов. Чака подаване, но топката е отправена към Бранеков. Сега Озунов я получава. Има възможност да комбинира с Самира Яси. Го прави. Кирил Динчев тръгна, но той предпочете пас към капитана Галчев. Галчев пита извеждащо подаване в коридор. Все пак Хазуров към Динчев. Поредна атака на ЦСКА. Динчев към Самира Яс. Задържа топката Яс. Подава към Йордан Йорданов. Още 5-6 секунди до края на това първо полувреме. Всеки момент Доровски ще маркира и неговият край. Дали ще остави тази атака все пак. Озунов видя в коридор Милен Кикарин. Комбинира с него, но той беше добре затворен от футболиста с номер 6, Светослав Саватов. Все пак нарушение за ЦСКА и няма край на това първо полувреме. Ще има отново възможност футболистите на Христо Янев да създадат нещо интересно пред вратата на Захари Димитров. Не жали футболиста на домакините Доровски, можеше вече да е дал край на това първо полувреме. За топката е щатният изпълнител Боби Галчев. Всички високи футболисти от състава на Христо Янев в наказателното поле пред Захари Димитров ще последва центриране. Сигнал на Доровски, Галчев центрира, тук обаче играчите на Вихрен успяха да се справят и край на това първо полувреме. Вихрен Сандански ЦСКА 0-5, след като Йордан Йорданов откри в 7-та минута, Цветков отвои в 11-та, отново той вкара в 31-та, Казуров в 33-та и в 43-та оформи крайния резултат за това първо полувреме. 0-5 за ЦСКА, двата отбора се оттеглят за 15 минутна пауза, след което отново ще бъдем тук на градския стадион в Сандански.
голям добър на ЦСКА. Играта напуска номер 8 Борис Галчев. В игра номер 19 Валентин Антон. Връщаме се отново, уважаеми зрители, на градски стадион в Сандански. Тук ЦСКА води с 5 на 0 на Вихрен. След едно полувреме, в очакване сме в началото на второто. Бе извършена смяна на почивката. Младия Валентин Антов се появи в игра на мястото на капитана Борис Галчев. Опитва се Христоянов да даде почивка на своя титулярен капитан и вкарва младия Антов, който е само на 14 години, още не е навършил 15. Безспорно една от най-големите надежди на ЦСКА в мъжки отбор. Ще видим как той ще се представи в този матч. Доста спокойно, отлично се развива този матч за ЦСКА и се очертава поредната разгромна победа срещу един от сериозните съперници. Поне преди матча така всички очакваха Вихрен да окаже доста по-голяма съпротива на ЦСКА, четвърти в класирането, но до този момент Вихрен само за едно полувреме допусна почти толкова попадения във вратата си, колкото за 9 кръга до този момент. Предстоят още 45 минути от този матч, в които тези попадения могат да нараснат. Вихрен сега ще се опита поне да вкара гол във вратата на ЦСКА, но и това, като гледаме първото полувреме, ще бъде много-много трудно за играчите на Стойко Найденов. Ето и състава на домакините, който започва второто полувреме на този матч. Захари Димитров е на врата и пред него е Мил Тренков капитан, Илян Панчев, Ивайло Иванов, Благой Атанасов, Никола Георгиев, Кирил Домозецки, Светослав Саватов, Антонио Ласков, Даниел Пекливанов и Венцислав Стоянов, единственият нападател в състава на Вихрен. В състава на ЦСКА на вратата е Стоян Колев и пред него са Кирил Динчев, Александър Пранеков, Божидар Чурбаджийски, Миленки Карин, сега вече Валентин Антов, който замени на почивката капитанът Боби Галчев и сега с капитански талент Александър Пранеков. И в халфата ние са още Самира Яси, Йордан Йорданов и в предни позиции Николай Цветков, Владислав Лозунов и Костадин Казуров. На резервната скамейка са още вратарят Анатолий Господинов, Радой Божилов, Виктор Райчев, Момчил Цветанов. Сега нова възможност за ЦСКА и като по чудо този път Казуров бе изпреварен и не се стигна до нов гол. Момчил Цветанов, Преслав Йорданов и Павел Головодов. Убеден съм, че ще видим съвсем скоро още две смени в състава на ЦСКА, тъй като Христо Янев държи да даде възможност на повече футболисти за изява. Ето виждате и хореографията на агитката на ЦСКА. В отсъствието на Галчев, Цветков ще центрира. Хубаво изненадващо, вратаря Захари Димитров отново можеше да изпадне в комична ситуация и да допусне гол директно от корнер, но този път извади късмет вратаря. Навигрен повторение на тази ситуация. Максимално бе затруднен вратаря на домакините, но успя да се справи. Поне в този случай. Капитанът на ЦСКА Боби Галчев бе мотор в центъра на терена, както във всеки един двубой, но съвсем закономерно. Христоянов дава възможност на 14-годишно момче, което има качества и има възможност да покаже на какво е способен. Разиграват футболиста на ЦСКА. Самира Яз върна отново към Бранеков. Двамата комбинират много добре помежду си. Бранеков, даване към Миленки Карин. Той има пространство пред себе си срещу него. Имаше футболист на домакините, сега Антов, оглежда се за свободен свой съотборник, задържа младия футболист и все пак намери Кирил Динчев. Той обаче е изпреварен от защитник на Вихрен Сандански, извършва нарушение срещу Ивайло Иванов, маркиран от съдията Доровски. Няма отново наказателен картон в тази ситуация, въпреки че бе задържан в гръб футболист на Вихрен Сандански. Разиграват домакините, Георгиев, пас надясно към Панчев. Това бе Тренков, извините, Георгиев греши, Антов пресече това подаване, реши обаче да комбинира назад към Чурбаджийски, Бранеков е за стопката, Цветков, Самира и аз. Връща към Чурбаджийски, отново Бранеков, разиграват футболистите на ЦСКА, не бързат в началото, в първите минути на това второ полувреме, въпреки това имаха една голова възможност, която по-скоро беше плотна грешка от страна на защитата и вратарят на Вихрен Сандански. Тъч полза на Вихрен. Капитана Емил Тренков ще хвърля. Най-опитният в състава на домакините, но до този момент и той няма как да помогне на своя отбор за по-почетна загуба. Ще видим и през второто полувреме дали нещо няма да се промени на терена. Сега Антов с топката в центъра на терена. Отново той може би ще върне назад към Чурбаджийски. Да, сега
централният защитник на ЦСКА продължава напред. Топката стига чак до Стоян Колев. Постепенно разиграва червените. И сега Бранеков, който може би ще се опита да изнесе. Технично се завъртя в центъра на терена. Отново Николай Цветков е с топката. Извеждащо подаване към Семир Аяс. Но добра намеса. В първи момент обаче след това Хазуров отново затрудни защитата на Вихрен. За момент се справиха зелените и сега успяха да отнемат топката. Нарушение на Владислав Узунов срещу футболист на Вихрен. Ивайло Иванов изпълни. Веднага подава към свой съотборник. Дълго подаване. След това към Саватов. Но и той бе изпреварен. Като става в пределите на терена. Отново Вихрен ще играе с нея. Благой Атанасов тръгва от дясно. Опит за двойно подаване. Ще успеят ли да задържа топката в своя владение? Тъч в полза на Вихрен. И отново капитана Тренков ще хвърля вече в половината на ЦСКА. Нова смяна подготвя Христо Янев. Виктор Райчев ще се появи на терена. Не закъсняха промените, които прави Янев. Още на почивката влезе Валю Антов. Сега и Райчев. Да видим кой ще замени. Обаче ще получи почивка някой от защитниците на ЦСКА. При тях общо взето няма голяма ротация, тъй като единствената опция от резервната скамейка е Виктор Райчев при контузията на Ангел Гръмчев, който все още не знае кога ще бъде готов за игра, дали няма да претърпи операция. Този талантлив футболист Йордан Йорданов комбинира с Динчев. Веднага подаване към Йорданов, дълго обаче не успя да владее по най-добрия начин топката той. Отново феновете на ЦСКА с ефектна хореография. Червените няма как да бъде и нещо по-различно. При 5 на 0 добра игра на техните любимци. Сега да видим дали ще има възможност за 6-ти гол. Възможност сега за удар. Блокиране шута на Йордан Йорданов, който отново бе на страхова позиция. Фронтално срещу вратата от границата на наказателно поле. Този път добра игра на защитата на Вихрен. Атаката на ЦСКА обаче продължава. Хазуров върна назад към Бранеков. Към Чурбаджийски. И грешка сега в центъра на терена. Вихрен с възможност за контратака. И отново дълго подаване към Пехливанов. Той ще успее ли да премине през Милен Кикарин. Между краката на Кикарин. След това левия бек на ЦСКА извърши нарушение. Неволно ритна в главата след това Пехливанов. И за това сега играча с номер 11 лежи на тревата. Държи се за лицето. Ще има възможност за центрирането в наказателното поле на ЦСКА. Преди това обаче виждам отново на повторение как точно стана ситуацията. В този момент ще бъде извършена и смяната в състава на ЦСКА. Виктор Райчев влиза в игра на мястото на Милен Кикарин, човек, който извърши нарушението. При малко не бърза Кикарин да излезе от терена. Няма и за къде. Получава аплодисментите от Христо Янев, който е доволен от играта на своя тим. Опита Милен Кикарин основно. Днес, както сме свикнали да го наблюдаваме, включвания по левия фланг на атаката. Много често сме свикнали да го наблюдаваме и като крило в състава на ЦСКА. Включва се към атаките на червените. Сега центриране и Стоян Колев. Хваща топката без никакви проблеми и хвърля далеч напред към Николай Цветков. Ще успее ли Николай Цветков да преодолее защитата на Вихрен? Пада на тревата, няма нарушение срещу него. Добра игра на Емил Тренко в тази ситуация. Заедно с Богой Атанасов успяха да блокират играча на ЦСКА. Тренко вода е добро спиране на Тренко в калната част на терена. Подаването след това не бе успешно към Светослав Саватов и Кирил Динчев се намеси добре, след което върна към Стоян Колев. Бранеков сега към Антов. Антов действа точно пред двамата централни защитници на ЦСКА, Чурбаджийски Бранеков.
подаване към Йордан Йорданов. Нова постепенна атака за отбора на ЦСКА. Антов добре играе, със самочувствие в центъра на терена. Младия футболист задържа топката между няколко футболисти на противника и Вихрен подготвят смяна. В играчка се появи Александър Русков. Ще видим на чие място. Обаче Динчев изпреварен в тази ситуация без проблем от Светослав Саватов. Възможно за Ласков да организира бърза атака, пред очета да върне назад. Отново Ласков е с топката. Гледа се за своя съотборник, видя Ивайло Иванов. Той се възползва от празното пространство пред себе си, но го настига. Казуров има отнема топката, спря игра. Иванов, Цветков, с едно докосване към Казуров. Той веднага към Антов. Антов пък видя Озунов, но не успя. Десният дясно крило на ЦСКА да си спре топката. В игра влиза в този момент. На момента Александър Русков, той сменя номер 13. Венцислав Стоянов. Трудно бе за Венцислав Стоянов между двамата централни защитници Бранеков и Божидар Чурбаджиски, но хвърли максимално усилие. Сега от първо място си на Александър Русков. 56-та минута. Вихрен ЦСКА 0-5. 11 минути от началото на второто полувреме. Няма попадение в нито на двете врати, по-точно в тази на Вихрен. Имаха една възможност играчите на Христо Янов след корнер, когато Николай Цветков опита да изненада вратаря Захари Димитров, който обаче, макар и в последния момент, успя да предотврати опасността пред неговата врата. Пред Стоян Колев имаше едно центриране от фаул, но опитният страж без проблем лови топката. Сега Самир Аяс връща назад към Бранеков. Той комбинира с Стоян Колев. Виждате отново феновете на ЦСКА, които не спират да подкрепят своите любимци. Антов, Бранеков. Антов играе по-назад младият футболист. Галчев определено играеше, изнесен по предни позиции и организираше атаките, изпълняваше и статичните положения. Сега нарушение извършил Николай Цветков и Вихрен има възможност да изпълни пряк свободен удар. Топката ще бъде разиграна между Ласков и Саватов. Саватов връща към Ласков. Ласков в центъра на терена към Кирил Домозецки. Саватов. Видя току-що влезе в игра Русков, но Бранеков скочи по-високо. Без проблем се справи в тази ситуация. Капитанът на ЦСКА след смяната на Галчев на почивката. Ласков видя свободния Тренков. Той с едно докосване към номер 14 Панчев. Той силно напред. Там Чурбаджийски без проблем играе с глава. Влезаха в част Чурбаджийски и Бранеков. Все по-убедителни са при високите топки. Цветков между няколко футболисти на Вихрен. Комбинира Самир Аяс, Озунов. Смениха местата си Цветков и Озунов. Често прилагам прием от Христо Янев и щабът му в мачовете на ЦСКА. Лявото и дясно крило да се сменят местата. Антов тук игра много на пористо и според мен не извърши нарушение в тази ситуация, но той е маркиран от главния съдия срещу номер 8 Георгиев. Един от най-дейните играчи в състава на Вихрен Сандански. Нова възможност за домакините да опитат чрез статично положение да застрашат вратата на Стоян Колев. За топката е Даниел Пехливанов. Присъствието в наказателното поле отново е с предимство на играчите на ЦСКА. Вихрен остави от трима футболисти в своята половина, даже четирима. Хубаво центриране. Чурбаджийски обаче абсолютно необезпокояван към Хазуров. Хазуров губи въздушният двубой с Ласков. По-точно защита на ЦСКА много добре градира своя противник. Ще последва центриране. Там обаче пък Бранеков този път играе с глава. Хазуров притисна играч с номер 4 Благой Атанасов и тъч в полза на ЦСКА. Няма на кой обаче да хвърли Хазуров. До него е бързо Йордан Йорданов. Възможност за скоростна атака на ЦСКА. Йорданов се забави. Комбинира се пак с Хазуров. Затвориха вече футболиста на Вихрен празните пространства. И ЦСКА печели само тъч. Не е маркирано на нарушение от страна на Дуровски, който видя нарушение срещу Хазуров. Да, без топка беше фаулиран в тази ситуация. Той е Благой Атанасов и недоволства нападателят на ЦСКА за грубата игра на играчът на Вихрен, на Самир Аяс. С едно докосване към Антов, Учеп разиграват отново футболиста на ЦСКА и Павел Головодов ще влезе в игра. 60-та минута на този двубой. Вихрен ЦСКА 0-5. Христо Янов ще направи и последната си смяна. Предполагам, че Владислав Озунов ще напусне терена. Може да напусне и Николай Цветков. Някой от двамата ще със сигурност. По-вероятно Озунов. Самир Аяс опитва
да намери свободния Райчев. Не успя. Сега отново е ясно. Загуби лесно от Пехливанов. Бранеков обаче се намеси за тази топка. Дори има претенции, че тя е излезла от крака на Пехливанов. Бързо изпълнен тъч. Номер 5 за вихрене с топката. Това е Кирил Домозетски. Разиграва с най-колоритни играч Ивайло Иванов на терена. Той към Саватов. Отново централния защитник Иванов. До него е близо Хазуров. Се чувства комфортно Иванов, когато е претискан от противника в състезател и сега опита да намери свой съборник, но в простото пространство, където единствено бе Кирил Динчев. Видимо ЦСКА намали оборотите след почивката, но дори и при това положение отбора на Вихрен не успява да създаде нещо по-интересно пред вратата на Стоян Колев. Все още той не е имал работа, точен удар в неговата врата липсва. И играчите на Стойко Найденов имат още 30 минути, за да го затруднят и по някакъв начин да излязат с чест и достоинство от този матч. Тук претенции за игра с ръка, да. От ритна топката в своята ръка Благой Атанасов. И за това главният съдия Петър Доровски отсъди нарушение. Неволно, но все пак той я промени посоката на топката, която можеше да попадне в футболист на ЦСКА и Владислав Узунов можеше да отнема. Сега възможност за Николай Цветков да центрира в наказателното поле. Четирима футболисти, петима на ЦСКА са там и очакват високата топка. На мен лично ми направи впечатление как само трима футболисти на Вихрен бяха при идентично положение в наказателното поле на ЦСКА. Явно не търсят с по най-сериозния начин гол в тази среща. Нищо не се получи от центрирането на червените и аут в полза на Вихрен. Захари Димитров, който през това полувреме, можем да кажем, че малко по-спокоен, защото пред него няма много положение, с изключение на корнера, който бе изпълнен в началото на втората част. Можем да кажем, че играчите на ЦСКА пожалват до този момент вратаря на Вихрен. В този момент ще бъде извършена и смяната. Павел Головодов ще се появи в игра и заменя Николай Цветков, който не пропусна възможността да се разпише в този матч. Един от авторите на попаденията излиза и отстъпа мястото си на Павел Головодов, един от младите таланти на ЦСКА. Николай Цветков, изпратен съблудинсмент и от феновете на Вихрен. Трябва да отчетем тази подробност. Чест прави на домакините, че уважиха труда на съперниците си, дори на футболист, който отбеляза гол във вратата на Вихрен. Сега това подаване няма да достигне до Александър Русков и топката излиза в аут в полза на ЦСКА. Доста по-ниски са оборотите на този матч през второто полувреме. И сега червените започват постепенна атака. Позната комбинация Браннеков за Чорбаджински и след това той Камантов. Сега Хазуров вдигната флага за засада. Ще има за спиране на играта тук, дори да не се бе развила тази атака на ЦСКА, нямаше да бъде допусната от съдията. Ивайло Иванов ще изпълни този свободен удар, може би с дълго подаване, точно така, търси Русков. Русков скача за високата топка и успя да я спечели, но след това Даниел Пехливанов не успя да се пребори, бе изпреварен от Виктор Райчев. Аяс е за стопката в центъра на терена. Видим какво ще предприеме Аяс към Головодов. Слабо подаване на Головодов. И Емил Тренков овладява без напрежение. Сега към Пехливанов подава, но там много сигурно се намесва Александър Бранеков, който дава началото на нова атака на ЦСКА. Аяс сега пита подаване към Виктор Райчев, който се бе включил, но отново топката не стига до него. Много лесно обаче и домакините загубиха. Антов се бори. Прекрасна игра на Антов. Ще стреля ли Антов? Затворен обаче от Ивайло Иванов, който тук чисто физически надигра Валентин Антов. Не му и беше трудно с оглед на физическите габарити на двамата. Но тук предотврати може би сигурен гол
прави впечатление, че футболистите на Вихрен са дълбоко прибрани в своята половина. Не играят така напористо, както през първото полувреме, но видяхме с Степа през мачовете, които имахме възможност да коментираме на ЦСКА 10 мача от началото на това първенство, че който тръгне да се натиграва с армейците, има сериозни проблеми и инкасира много голове. Това се случи в миналия кръг срещу отборът на Беласица, съседите, областният противник на отбора на Вихрен. 5-0 за ЦСКА, 65-та минута, две попадения отбеляза Николай Цветков, две отбеляза Костадин Хазуров и Йордан Йорданов успя да се разпише. Той вкара и първия гол в този двубой. Трите смени направи Христо Янев. Даде възможност за изява на Антов, Головодов и Райчев. Терена напуснаха Кикарин, Николай Цветков и Боби Галчев. Нова смяна подготви и съставът на Вихрен. Там една вече беше извършена. Сега на терена ще се появи играч с номер 3, Марин Георгиев. След малко ще ви кажем и на чие място. На мястото на номер 19, капитанът Емил Тренко ще напусне игра. Поне така показва четвъртия съдия. Малко ще получим и потвърждение. Чурбаджийски, Озунов бе до него, получава топката Озунов, има пространство към Динчев. Добре овладя Динчев. Кари неудобния пас и печели ъгъл в удар на пористия десен защитник на ЦСКА. Много активен, записва и асистенции. Смяната факт, напуска капитанът на Вихрен, Тренков. Головодов и Галчев и Цветков, стандартните изпълнители на различни положения, са извън терена. Прави го Головодов сега, Самира и аз. Задържа топката в тази ситуация. Двама футболисти срещу него. Най-напори си Пехли Иванов. Все пак, а и аз технично успя да спечели тъч. Райчев ще го изпълни. Виктор Райчев в момент, когато имаше проблеми Александър Браников, бе и титуляр в селекцията на Христо Янев и се представи на много добро ниво. Вкара и голове. Въпреки контузиите, Христо Янев има разнообразие на резервната скамейка, има опции за всички позиции. Съдена е обаче засада в тази ситуация, а не фал в полза на ЦСКА. Ласков нагърби се, той с изнасянето на топката дълбоко в половината на своя отбор и непрекъсто се предлага на своите съотборници. Ето видяхте, протича от единия край на терена до другия, отново той с топката и комбинира с Панчев. Той към влезе като резерва футболист с номер 3, Марин Георгиев. Не се разбраха обаче, Самира и аз към Головодов. Трима играчи не вихне срещу него, обаче успяха много добре да разиграят играчите в червено. Иванов запази топката и Захария Димитров този път силно напред. Чурбаджийски играе с глава, комбинира с Антов. Не се разбраха много добре тук Чурбаджийски и Пранеков. Възможност за Пехли Иванов. Лошия терен обаче му попречи да се откъсне от Александър Пранеков и си върнали се да помогне Антов отне тази топка. Райчев сега с едно докосване към Головодов. Възможност за ЦСКА. Пространство пред Головодов. Вътре в наказателното поле е само Костадин Хазуров. Позабави се Головодов, но успя да отправи подаване и Хазуров явно очакваше, че неговия съотборник няма да се умее в тази ситуация да го намери и закъснява също с включването в предни позиции. Виждате още веднъж повторението. Топката беше между вратаря Захари Димитров и Хазуров. Нито един от двамата не игра с нея и тя напусна очертанията на терена. Захари Димитров, Бранеков печели въздушния двубой към Хазуров. Той владя на гърди с едно докосване към Йорданов. Отново подаване към Хазуров. Той опита триково с пета да намери Головодов. Неуспешно Антов губи този въздушен двубой, но е извършил и нарушение срещу Ласков. Виждате, дига ръце Антов към съдията Доровски, но така не че е маркирано нарушение. Ласков има някакви проблеми, държи се за крака. Най-активният играч, безспорно, заедно с Пехли Иванов в състава на Вихрен Сандански. Търсят те промяна на резултата, но за сега безуспешно. На стадион Българска армия, когато ЦСКА спечели контролата с 5-1, именно Пехли Иванов бе съборен в наказателното поле, а Ласков превърна дуспата в гол в полза на Вихрен и тогава
стигнаха до 5 на 1 играчите от Сандански. Тук 5 на 0, но темпото на игра поспадна значително и ЦСКА смените, които прави Христо Янев, почти всеки път оказват своето влияние. Винаги ЦСКА продължава да бъде по-активен, но някакси не атакува с такава стръв. Стоян Колев за пореден път показва, че класата му е много голяма за аматьорската лига. С едно докосване Хазуров към Динчев. Антов отново очакваше подаване. Динчев задържа, подкани Йордан Йорданов да се включи. Опорният полузащитник на ЦСКА под дясното крило. Узунов иска подаване, получава го. Твърде елементарно тук играчите на Вихрен остават играчите на ЦСКА. Опит за удар, но то стана пас към Головодов. Той не си прие по най-добрия начин, но финтира противник в състезател, който му направи път дори Антов към Головодов. Включи се Райчев, остави му топката. Центриране на Райчев. Скача Самира Яс с глава, но стреля Ната на прешната града. 70-та минута, започваме 71-та. Вихрен ЦСКА 0 на 5. Последните няколко минути жив на матча видяхме няколко интересни положения. Един пробив, който можеше да завърши с удар към вратата на Стоян Колев, но се забави Пехливанов и е много бързо бе застигнат от Александър Бранеков, който му отне. Сега две интересни положения и за ЦСКА. Ще видим, може би до края на матча още няколко интересни ситуации, може би попадения. Тук нататък за Вихрен остава само това да се бори за честа си и да отбележи гол във вратата на ЦСКА. Колкото до задочния спор с Беласица, все още Вихрен може да го спечели, като загуби с по-малко от ЦСКА. Но има още време, разбира се. Хубаво подаване сега към Виктор Райчев. Включва се играч с номер 21. Центрира Аяс. Ще шутира ли Аяс? Блокира на неговия удар от Благой Атанасов, който бе застанал на много добра позиция и успя да спре топката, която отиваше към вратата на Захари Димитров. Сега контратака за Вихрен. Добро подаване към Пехливанов. Пехливанов влиза в наказателно поле. Един на един с Бранеков. Теклича го преодоля. Удар на Пехливанов. Преда. След това стига удар. Изключително комично изпълнение тук на Никола Георгиев, който трябваше просто да насочи топката във вратата на Стоян Колев, но не успя да я оцели и тя щеше да излезе в тъч, дори се спря. Толкова слаб бе този удар, че се спря от тежкия терен, но най-сериозното положение за Вихрен от началото на този матч, града за Пехливанов и феновете тук щяха да се пораздвижат с едно евентуално попадение, но и късмета тук не помогна на Вихрен да се стигне до почетен гол, който да направи загубата не толкова тежка. Но исторически ще да бъде този първи гол. ЦСКА отбеляза 48 гола, но все още не е получил гол в тези 10 двубоя. Сега Головодов, хубав пробив на Головодов, комбинира с Самира Яс. Той преди малко не е подаде към своя съотборник. Сега отлично двойно подаване с Казуров и Захари Димитров. Този път обаче печели спора с Самира Яс, както и в края на полувремето, когато полузащитникът на ЦСКА удари града и отсъдено нарушение на Головодов. Той претендираше за такова срещу него, но не така смята съдията Доровски. Опит за подаване в коридор към Русков, но се намеси Чурбаджийски. Изритва силно напред топката, където и Ивало Иванов играе с нея, но от него в съотборник е на земята. Ще бъде извадена топката от игра. Ето още веднъж повторение на ситуацията. Отлично двойно подаване между Хазуров и Самира Яс, но Захари Димитров този път се справи на ниво и успя да предотврати нов гол във вратата си. Благой Атанасов лежи на терена и ще получи лекарска помощ. Христо Янев бурно дава наставления на своите футболисти, въпреки резултата от 5 на 0. Футболистите на ЦСКА решиха нещата в своя полза през първото по време, като отбелязаха 5 гола и сега през втората част отново са по-активни отбор на терена. Изпуснаха няколко добри възможности, но видяхме преди малко как Пехливанов успя да преодолее Бранеков с лекота и прати топката в градата на Стоян Колев. Нямаше какво да направи опитния вратар. Щеше да отбележи Пехливанов. Нямаше късмет в тази ситуация. Младият футболист на Вихрен Сандански щеше
както каза колегата Филип Боков, да раздвижи феновете под трибуните, които извикаха сериозно при този пропуск на играча с номер 11 от състава на Вихрен. Разиграват сега защитниците на домакините. Ласков на традиционната през това второ по време за него позиция пред защитата да изнася топката. Това беше голям проблем за Вихрен през първата част. Сега, когато юношата на червените се взе с тази задача, някак си изглеждат по-убедително. Играчите в зелено, Кирил Динчев, Валентин Антов, той към Александър Браников, разиграват по ширина футболистите на Христо Янев. Райчев опита извеждащо подаване към Головодов, твърде силно бе то и затворени от играча с номер 5 Кирил Домозецки. За Головодов бе трудно да овладее тази топка. Захари Димитров има импулс в играта на Вихрен и той опита бързо, дотича до място за изпълнение на аута, но няма свободен негов съотборник и сега силен удар има той поне. Дълбоко половината на ЦСКА. Браников се наведе за Чурбаджийски, игра с глава Чурбаджийски, Пехливанов подхлъзна се, Головодов поне за момент създаде иллюзия, че му отнеме топката, но това прави Самира Яс. Райчев назад към Браников, той с едно докосване към Антов, Антов се подхлъзна и можеше да стане много интересно пред вратата на ЦСКА, ако Пехливанов беше овладял тази топка, но не успя. Райчев също не успя да играе с нея и отново домакините от Вихрен владеят. Отнете обаче от Самира Яс топката. Много усилия хвърля Самира Яс. Не може да се разпише. Но пък на няколко пъти бе много близо до попадение. И вдигната е засада, което предизвиква недоволството на феновете на домакините. Антов е с Чурбаджийски с топката, подадена му от Кирил Динчев. Отново дава сигнал главният съдия топалът да бъде изпълнен. Не преки свободен удар от друго място. Виждате ситуацията. Кантар бе това положение, но така един, че съдията е решил. Райчев към Головодов, Головодов с едно докосване към Самира Яз. Той я има пространство пред себе си, задържа Самира Яз да се включи негов съотборник. Пас към Райчев, Головодов очаква подаване, обаче бе в положение на засада и Райчев задържа. Ново Райчев, каскада от финтове, не успя, но Головодов овладее топката. Пас към Самира Яз с едно докосване, той опита да намери младия си съотборник, но топката се отклони от Бабуна и напуска очертанията на терена. Раздвижване в сектора с фенове на червените. Играта е подновена с аут. Захари Димитров прати топката в половината на ЦСКА. Сега резервата Марин Георгиев владее. Подава към Пехливанов. Сега Никола Георгиев владее, опитва да намери свой съотборник, който се бе включил от ляво, но не се получи. Това е играч с номер 14, Илиан Панчев. Но добра намеса отново на червената защита. Сега Антов връща назад към Бранеко. Той спокойно в центъра на терена. Хазуров с едно докосване се опитва да намери Владислав Узуров, но не точно е това подаване. И сега Ивайло Иванов тръгва в атака между двама. Има нарушение срещу него. Бе отсъдено. То между двама футболисти на ЦСКА тръгна. Централният защитник на Вихрен падна. Там виждаме тук. Не мисля, че имаше нарушение. По-скоро бе направил и инерция Иванов. Първо подскочи, след това чак стигна до играч на ЦСКА, но при 5 на 0 едва ли от ЦСКА ще имат кой знае какви претенции за един сбъркан фал в центъра на терена. Отново Вихрен атакува. Пехливанов е с топката, връща назад към Антонио Ласков. Ласков отново към Ивайло Иванов, който вече е в половината на ЦСКА. Не бързат играчите на Вихрен, но остават около 11 минути до края на редовното време, в които можем да видим попадение в една от двете врати. Нарушение тук. Изпроси си нарушението Даниел Пехливанов, потърси контакт с Самир Яс и падна на една добра позиция за центриране в наказателно поле. А може би и удар, ако Пехливанов тук покаже добра класа с левия крак. Ще видим какво ще избере като подход. Дали директен удар или пък центриране. И отново
четирима футболисти на Вихрен, тръгва и пети в наказателното поле. Не е много масирано присъствието на заелени футболисти в наказателното поле. Тук видяхме и спрей от съдята, който определи мястото на стената. Пехливанов, удар на Пехливанов над вратата. Не беше много силно това изпълнение на Пехливанов. Балона топка, която мина на около метър над вратата на Стоян Колев. Слаб удар на Пехливанов. Опита малото момче, самочувствие. Има данни този футболист, но в случая нямаше как Стоян Колев да бъде затруднен. Дори топката да беше по чертанията на вратата. Александър Бранеков подхваща поредната атака за ЦСКА към Кирил Динчев. Повече се развиват и не успя той да спре топката. Тук повече се развиват играчите на ЦСКА от полявото крило, където играят Головодов и Райчев. Така се стигна и до най-опасната положение за Вихрен, когато Райчев се бе включил в атака, стана напрежение полето на Вихрен, но при бързи ответен удар от страна на домакините, Пехливанов излезе очи в очи с Стоян Колев и само късметът спаси ЦСКА от гола. Тук въпросът за отбелязването на гол е такъв, че ЦСКА не е допуснал за 10 мача нито един гол в своята мрежа. Сега хубаво центриране, удар на и Бранеков си отбелязва автогол. Доволни са футболистите на Вихрен. Ето го и този гол пада в 81-та минута на двобоя, автогол на Александър Бранеков. Ядосва се той. Отклонена бе топката и Александър Бранеков с глава си я прати във вратата на Стоян Колев. 1-5 в 81-та минута. Капитанът на ЦСКА си отбелязва автогол. Малко радости за феновете в Сандански. Успяха се пак, влязоха в историята, макар и за дочно, тъй като играч на ЦСКА вкара първия гол във вратата на червените. Но все пак първи гол в вратата на ЦСКА, Александър Бранеков. Тук просто бе на лошото място в погрешното време. Опита се да изчисти топката, но я прати в вратата на Стоян Колев. Бурна бе радостта тук и по трибуните и футболистите на Вихрен доста сериозно се израдваха, все едно изравниха резултата. Може би за самочувствие заслужаваха този гол момчетите от Сандански. Жълт картон за Александър Бранеков за това нарушение, което извърши. Първи жълт картон в двубоя. Може би беше малко пресилен, поне в конкретната ситуация. Питанът на ЦСКА не му върви днес. Влезе си автогол преди малко. 1-5 Вихрен вкарва първия гол в мрежата на Стоян Колев за това първенство в 10-я кръг. 48-1 стана голата разлика на ЦСКА. Но така един, че бе си ясно, че този момент ще дойде рано или късно, а футболистите на Вихрен заслужават похвала за агресивните си действия през второто по време. Направиха всичко възможно, за да затруднят отбора на ЦСКА и в крайна сметка натискът им даде резултата, макар и с автогол, който си отбеляза капитанът на червените Александър Бранеков. Хазуров комбинира с Владислав Озунов. Той към Кирил Динчев. Възможност на Динчев да центрира. Дълга дойде тази топка, затова той се хвърли на шпагат и му е отнета в този случай, но е маркирано нарушение срещу Кирил Динчев. Сега ще видим повторение, но като че ли имаше игра с ръка и последна смяна ще си бъде извършена в състава на Вихрен. Васил Захариев ще се появи на терена с номер 17. Дали това ще се случи, дава сигнал. Четвъртия и страничния съдия. Жълт картони за Антонио Ласков от състава на Вихрен. Изравни жълтите картони, главният съдия Доровски. Дава сигнал за смяната. Ще напусне номер 8, Никола Георгиев. На него място Васил Захариев, номер 17, в оставащите 7-8 минути. Аплодисменти от страна на феновете на домакините за Георгиев, който също хвърли много усилия. Озунов ще изпълни този фаул. Или опит за директен удар беше това. Справи се защитата на Вихрен. Головодов се върна и чисти назад към Кирил Динчев. Той към Озунов. Топката се спрява в терена и подлога и него и защитника на Вихрен. Тъчът обаче за домакините.
лошият терен вече почва да дава сериозно отражение върху играта и на двата отбора. Ласков комбинира с Благой Атанасов. Той към резервата Марин Георгиев. Саватов сложи капитанската лента след напускането на опитния Емил Тренков, който игра за Вихрени в А-група. Антов към Чурбаджийски. Динчев. Узунов е натиснат и извършено нарушение. 85-та минута. Вихрен ЦСКА 1 на 5. Най-интересният факт в днешния двубой, че Вихрен успя да стигне до гол във вратата на ЦСКА. Първи гол след 10 кръга. Инкасирах футболистите на Христо Янев, само че автогол отбеляза си го Александър Бранеков с глава. Ефектен автогол, след като Русков опита удар посока вратата на Стоян Колев и Бранеков си засече топката в мрежата. Извършено нарушение срещу Райчев. Преди малко имаше отдясно, сега отляво възможност за центриране в наказателното поле на Захари Димитров. Този път Павел Головодов ще изпълнява, преди малко Владислав Узунов се нагърби с центрирането. Опита директен обстрел към вратата на Вихре Сантански. Головодов. Отново всички високи футболисти на думата на гостите са в наказателното поле. Центриране на Головодов, Самира и аз играе с топката на близката града. Тя бе въртелива, трудна за вратаря Захари Димитров, но този път той се справи. И отново се забавя с карването и в игра, защото футболистите на ЦСКА много бързо успяха да се върнат. Играч номер 4, Богой Атанасов, връща към вратаря. Сега Ивайло Иванов към Ласков. Той ще опита дълго подаване към свой съотборник, неуспешно. Илиан Панчев избърза в по-предни позиции. Топката напуска терена. Кирил Динчев назад към Божидар Чурбаджийски. Антов към Йордан Йорданов. Кирил Динчев. Не бяха много случаите, когато в някои от времената ЦСКА да не вкара гол. Това се случи при символичното гостуване на Ботев Ихтиман, както и при гостуването на Чико Бяга. Не знам дали се сещаш за друго такова по време, в което ЦСКА да не се е разписал. Самира Яс, Головодов. Неточно подаване на Головодов към Йордан Йорданов и Ласков има възможност да организира атака. Пас към Саватов, той има празно пространство. Подаване в коридор към Пехливанов, който мина по лявото крило, а дясното играе Русков. Вътрешно разместване в състава на Вихрен Сандански в постройката на домакините. Те опитват разни приеми, с които да изненадат отбора на ЦСКА, въпреки негативния резултат, който има в този двубой. 1 на 5 не се предадаха играчите на Вихрен, 0 на 5 на почивката. Имаше опасения, че могат да регистрират сериозна загуба. Те излезаха със самочувствие, стигнаха и до попадения в този двубой. Очертава се едно повторение на резултат от контролата между двата отбора преди началото на сезона и тогава ЦСКА победи с 5 на 1 на стадион Българска армия. Сега отново резултата е същия. Да видим дали ще се запази така в оставащите около 3 минути до края на редовното време. Може би ще има и 2-3 минути продължение, главно заради смените. Тук грубо нарушение. Сега ще видим жълт картон. Втори в матча. Даниел Пехливанов го получава. Трети всъщност е жълт картон в матча, който получава някой футболист от двата отбора. Грубо бе това нарушение. Трябва да се пазят от контузии двата отбора на тежкия терен при решен матч. Може би трябва да покажат малко по-спортсменска игра. Сега атака за ЦСКА. И аз не успя със своето подаване. След това Вихрен успя да отнеме макар и време на топката. Головодов сега с нея. Добре намира Виктор Райчев. Засада обаче има. Избърза Виктор Райчев при включването си. Головодов подаде, когато Виктор Райчев бе зад защитата на Вихрен. Сега бърза вратаря на Вихрен, Захари Димитров. Не беше така, когато Вихрен губеше с 0 на 5, но явно сега дойде тонуса и настроението в играта на домакините малко късно. Но пък имат още малко време за някоя интересна ситуация или положение пред Стоян Колев. Пехливанов сега, добре видя, включили се Георгиев, той
центрира в наказателното поле Бранеков. Този път във вярната посока изчисти. Отново той с глава. Далечен удар, много неточен на Светослав Саватов. И топката излиза в аут. Две последователни добри намеси на Бранеков. Поправи, може би се реваншира в малка степен за автогола, който си отбеляза, но пък може да получи някоя друга почерпка, символично казано, от отбора на Вихрен за първия гол в вратата на ЦСКА. Вихрен си гарантира място в историята като отбора, който разпечата мрежата на ЦСКА в югозападната В група. Сега отново санданчани с топка в ръце в случая, тъй като ще има тъч. Светослав Саватов продължава атаката. Хубаво подаване. Ще има ли удар тук? Не. Резервата Васил Захариев не успя да овладе топката по най-добрия начин. И Стоян Колев се намеси добре, точно когато четвъртия съдия дяда да е 2 минути продължение на тази среща. Още 120 секунди игра на градски стадион в Сандански между ЦСКА и Вихрен. Червените ще спечелят тази среща и ще направят своя актив от 30 точки след 10 победи в 10 мачи. Голова разлика от 48-1. Отново Вихрен в атака. Пехливанов тръгва в центъра на терена. Отново иска топката Пехливанов. Забави се обаче Антонио Ласков. Трябва вече да подава Ласков, защото ще му бъде отнета топката. Все пак тя се върна чак в вратаря Захари Димитров, който сега ще трябва да подава. Ивайло Иванов е с топката. Върна се е назад Захариев. Сега получава подкрепа. Дълго подаване към Пехливанов. Той ще достигне ли до топката? Да, добре показа скорост тук. И сега възможност за удар към вратата. Удар! Още едно положение. Този път Марин Георгиев бе на добра позиция и можеше да стреля към вратата на Стоян Колев. Направи го, но топката премина в страни от вратата на ЦСКА. Виждаме тук отново. Може би трябваше да потърси удар в близкия гол. Там може би щеше да има по-голям успех. Тук феновете на Вихрен се раздвижиха, може би си тръгват. И това е всичко от матча. Съдията Петър Доровски свири край на тази среща около 20 секунди по-рано, но при резултат 5-1 няма кой да му се сърди. ЦСКА победи Вихрен като гост с 5-1 с попаденията на Йордан Йорданов, който откри резултата в 7-та минута. След това последваха два гола на Николай Цветков в 11-та и 31-та минута. Костадин Хазуров на два пъти също се разписа до почивката, а през второто полувреме остана и момента на Вихрен, който стигна до гол, макар и автогол на Александър Бранеков. Санданчани отбелязаха първия гол във вратата на ЦСКА за сезона и по този начин ЦСКА победи Вихрен с 5-1 и допусна първи гол в своята врата. За мен Филип Боков и колегата Боби Денчев бе удоволствие да коментираме тази среща от градски стадион в Сандански. Вие останете с програмата на канал 3. Лек ден!